семейството ми от майчина линия си бяха спортисти. Разбира се, на ниво каквото е било в онези години. Майка ми даже се е готвила за олимпиада на петобой. Тогава е имало жени, но не се е състояла тази олимпиада по разни други причини. Но тя беше тази, която поддържаше така стремежа да се занимаваме със спорт. Аз и сестра ми. Аз се закачих, сестра ми по-малко, но и тя участвахме на републиканско поне 3 години подред. Бяхме републикански шампиони на двойка. Аз самата започнах първо с плуване. Бях състезателка към Спартак и както се случва понякога, заболях и ми забраниха да се занимавам повече с плуване. И тогава се оглеждах за някакъв друг спорт. И такъв се оказа гребането, което единствено приемаше на тази възраст нови състезатели. Аз тогава вече бях на 15-16 години. Това става 66-та година. Първата ми треньорка се казва Красимира Жекова и тя ми остана и до края. И тя дойде в училище, в строителния техникум тогава и попита кой иска да се занимава с гребане. И дигнаха няколко деца ръце. Аз бях панчеревка от Панчерево и казах, че мога да им покажа как да стигнат до гребната база. Направихме си среща на автобуса, отидахме на гребната база. Там имаше един дятел, ветеран от войната с инвалид, размаха мастуна и ни сложи всичките в едни лодки. Аз не исках и казах, че не искам и не съм дошла за това. Никой не ме слушаше. Сложиха ме в една лодка и беше ужасно. Когато свърши това мъчение, и излязахме и ми казаха след 2 дни, Феди, колко си часа, си тук. Ама, няма ама, тая четворка трябва четвърти човек. И пак така от скромност и от притеснение да не засегна и да не създам трудности, отидах и на втората и на третата тренировка. Бях много несръчна, непрекъснато ми се караха, аз ревях. Докато дойде един ден, в който ме сложиха на да запуша една дупка, така казваме ние, на липсваща състезателка. И победих. Това беше първото и го помна от старта до финал. Първата година, когато станахме първи, и на всичките за награда ги заведаха на лагер на морето. Аз обаче, защото бях нова и не много считаща се за допринесла за успеха, и ми казаха, че за мен място няма. Аз много се обидих и казах тогава, може ли един ключ от хангара и аз ще идвам и ще си тренирам сама. Това сега вече е невъзможно, защото без треньор не можеш да излезеш на вода, но тогава можеш. И аз всеки ден през пеша до гребната база, живеех на Панчерево, разбира се, отивах, отварях, изваждах лодката, тренирах, наблюдавах много тези добрите наши Верка и Алексиева, която по-късно стана моя треньорка и състезателка, партньорка. И Миглена Тошева и много красиво гребяха и много ми харесваше начина по който вкарват греблата и изкарват от водата и много исках и аз така да се научи и това по цял ден. И когато се върнаха другите от лагера на морето, аз вече бях по-добра от тях и тогава вече си заслужих мястото в отбора и на следващата година, когато станахме първи, тогава беше правилото, който спечели републиканско първенство, автоматично се включва в националния отбор и така бяхме включени в националния отбор. 75-та година всъщност Николай Здравков, нашия треньор, реши да ни пробва на двойка и тръгнахме веднага. Това даже сега не страхвам, като си помисля, но това е нещо, което или се получава веднага, или изобщо никога не става. И интересното е, че ни даде да ни тренира един треньор, Виктор Дорофеев, руснак, който го бяха поканили да помогне на българското гребане, но му дадаха най-слабите лодки, които бяхме ние и двойката без Сийка и Келвечева и Стоянка Груичева. И от най-неперспективните лодки той направи 2 златни олимпийски медала. Сложното при мен беше, че аз влезах да следвам
архитектура. Архитектура задочно няма. Т.е. трябваше да ходя на лекции, трябваше да си чертая чертежите. И тогава Здравков ми каза, избирай или училище, или спорта. В същото време ме натиснаха от университета и ми казаха, защото аз се мъчих да се оправдая с... че отсъствам, че закъснявам, че тренирам. И те тогава същото ми казаха, избери едното или другото. И аз мислих и им казах, сега ще ви кажа как ще стане. И не беше никак лесно, защото късмета беше, че на стадиона можех да тренирам там в залите. Имаше и гребен басейн там. А пък университета е точно срещу стадиона. И примерно имам прозорец от 2 часа. И в тези 2 часа отивах, правех едната тренировка. Свършват ми лекциите, отивам. Имах и кола тогава, наследих от баща ми кола. И му обвиниха, че съм била успешна състезателка, защото съм имала кола. И с колата на Панчерево излизах и тренирах. И така сама тренирах по-голямата част от времето, но се явявах на контролните. И когато се класираш на контролно, вече си заслужаваш мястото в националния отбор. Никак не беше лесно. Аз в 76-та май месец защитих дипломна работа и юли месец станахме олимпийски шампионки в същата година. Проведахме около, мисля, че 2 или 3 седмици лагер в Канада преди олимпиадата. И така свикнахме поне с обстановката, с и езика даже. С много българи се запознахме. Те ни бяха нашите поддръжници и дойдоха да ни гледат на канала. На състезанието самото ние се изситрихме със Здравка и си бяхме взели по малко алкохол в багаж. И вечерта преди старта се сипахме по една чаша вино и казахме, това сега ще така ще спим, и то така се получи наистина. На другия ден, като се събудихме, ние много искахме да сме на попътен вятър, защото бяхме по-леки от нашите конкуренти. И когато отидахме на канала, още беше попътен вятъра. Докато стане масаж, загрявка и вятъра се обърна насреща. Изобщо не в наша полза, защото рускините бяха с по една глава над нас и с по 20 кг сигурно повече, което е голям плюс при насрещен вятър. И другия проблем тогава, канала е много тесен и няма място за... И на 1000 метра тогава жените се състезаваха на 1000 метра и стартовото устройство не даваше възможност да се отиде зад него и да се загрява. Тоест имахме избор да загряваме, да тичаме по брега и докато стигнем 1000 метра от понтоните до стартовото устройство. И тогава със Здравка измислихме една хитрина, за която може би щяха да ни декласират. Направихме фалс старт и гребахме 200 метра сигурно. Върнахме се обратно и много ни се караха и ни наругаха здраво. Но нищо не ни наказаха, защото на втория старт вече внимавахме. Но бяхме като изстреляни на старта после. На видеото то ще се вижда. И ги повеждаме още от самото начало и не дадахме да мине някой пред нас. Апетита идва с яденето и естествено след олимпиадата веднага бяха много празници, 76-та година. Като виждах, защото и живея на Панчерево и виждам лодките и не можах да се задържа и се върнах обратно. Така започна подготовката за следващото световно, което беше 77-ма в Амстердам. Този канал е известен с неравностойните си коридори. И по някаква случайност, не случайна случайност, се попаднахме в най-крайния коридор, който беше и най-бавния. И освен това, че и не работеше и стартовата сигнализация, и ние видяхме по другите, че са стартирали и тръгнахме с закъснение. Но както и да е, успяхме да станем втори, но бяхме готови за първо място. След това световно, при подготовката за Нова Зеландия, вече 78 януари месец на първата тренировка,
на Белмекен, на волейбол. Една девойка ми скочи на кръчето и с гипс влизах в лодката, с гипс тренирах отначало само на колело въртях. И беше голям такъв удар на съдбата, защото изпускането на няколко месеца на сериозна подготовка е почти невъзможно да се навакса. За Нова Зеландия имаше много емоции. Първо, самото пътуване е безкрайно. Като пристигнахме, бяхме се подули, подпухнали, за не можехме да се събереме в обувките си и в дрехите си. И тогава пристигнахме при вечер и Бизона в неговия стил, т.е. Николай Здравков, старши треньора, каза, събирайте си нещата, отиваме на тренировки, да си събираме лодките, да центроваме лодки. Центровахме лодките в тъмното, половината гайки изпопадаха по тревата. Каква му беше та идея и какво искаше да ни каже? Оставям на други да коментират. Независимо от това, на други ден отидахме, съмерихме си гайките и нещата и си доцентровахме лодките. И после каза, вие сте уморени сега от пътя, направете една разсотка само 5 км и се прибирайте. Да, ма ние точно защото сме застояли, искаме да се раздвижим. И излизаме и заминаваме изобщо. Не му обърнахме внимание. Другото, когато пък наближи вече стартовете, когато обикновено се правят по-къси отсечки, по-интензивна работата, въртете там и правете 20-25 км. Да, ама не. И ние излизахме, а то е езеро и той не може, няма с какво да ни проследи. Имахме едно заливче, което след около километър и половина-два някъде се скривахме. Германци, руснаци, такива приятелства си завързахме, защото и другите по този начин. В заливчето и чакахме да ни мине времето. Айде, обрат. Имаше много лоши атмосферни условия и когато бяхме вече застанали на старта, аз чух по радиостанцията съдиите да си говорят и да казват, че ще се отложи старта заради вълните. И веднага тръгнахме към финала. Зад финала ни бяха всъщност понтоните и съблекалните и всичко. И ни дадаха, мисля, че около 2 часа отлагане на стартовете, което е едно ужасно нещо, защото човек се настроява, всичко му е готово за точната минута за стартиране. И мокри плюс това, няма как да се изсушиме. Дойде пак време да влизаме в лодките. И вълната беше малко намаляла, но не кой знае колко. Аз си спомням само, че не можех да виждам от аутрегери, се казват тези поддръжките на греблата, от вълната и не можех да виждам от пръските в лицето. Лодката се напълни с вода, но успяхме все пак да устискаме, защото бяхме и в най-бавния коридор пак. Ние бяхме единствените, които взеха медал в този коридор, който беше външен. Аз сега и покрай работата ми в Международната федерация по гребане много се внимавам точно за тези аспекти да са взети предвид и да се вземат и съответните мерки. Има хиляди възможности това да се оправи, но тогава никой не го обръщал на мен. Аз със съпруга се запознах в Москва, състезател по конен спорт и там вече български отбор, си говорим и така. Той ме казва, че ме е забелязал, аз не си го спомням, но както и да. После се видяхме вече на срещата на Тодор Живко, който правише на медалистите. И от приказка на приказка, така. Всъщност 81-а година е последното ми състезание като състезател. Почнах да тренирам конен спорт, което си може, обаче не може, когато чакаш дете. И като дойде този момент, и до там с конния спорт. 79-та година, още бях състезателка, бях поканена да стана член. Първо ме поканиха на комисията на жените. Аз не проявих никакъв интерес и казах, ако може, нещо техническо, защото аз съм архитект и нека да съм нещо, с което мога да допринеса аз. Тогава той ми предложи в техническата комисия да влеза и всъщност от 79-та година аз съм член на комисията техническата
на Международната федерация по гребане. 95-та беше, да. Кандидатурите за Олимпийски игри. И идваха делегациите по време на световното първенство, то беше в Тампере, Финландия, да се консултират с Международната федерация как да си направят техните проекти за гребните канали. И ме сложиха на масата на голямите шефове и аз само така като гледах отгоре и казах, да, ама тук трябва да се обърне това на така, това трябва да стане еди как си, вятъра от тук, слънцето от там. И се разбраха тогава да отида директно в Хелзинки и с архитектите там да говорим за проект. И това ми беше първият олимпийски проект. Оттам нататък тръгнаха още 11